Здравейте! Ние сме в Идштайн. Или? Да, преди малко се разходихме и там. Но ние ви снимахме, защото се скарахме. Да. Но аз ще ви прикача кадра за снег малко. И то беше много яко, че пограчи. И сега ще ходим някъде да се разходим. Днеска е 2 март. Мистер Кити. Така, втори дубел. На първия се изкашлях много гадно, защото Няма съм проблем. болна. За това ще го обработваме, ще се изрежи. Че преди 1 час бяхме в къщи. И сега от 1 час се разхождаме. Ние се разхождаме общо 15 минути. Ама той не спира да говори за това, че иска да ходим да ядим. А пък ние абсолютно винаги сме така. Ние така сме свикнали просто, че като излезем от вкъщи, нали, като им някъде да разхождаме, ще се разхождаме малко и ще ходим да ядим после. И другото, което е, значи той откакто работи в Амазон, доставя пратки, не се спря постоянно да кажа, моля, аз тук съм бил по цял ден обикалям из тези пътища. Ето това ми е моята работа, ама по цял ден. Както и да е, той ме прекъсна. Спря ми се влога. Да ви покажа. Ето в много яка горичка сме. Ready. Fight. Философ, обаче почне да се снима и не знаеш какво да говориш. Да, така е, точно така. Да се С такива хора като тебе, дето след всяка една моя втора дума: О, Боже, какво е това? Ще да се дойде сега мечка, какво ще стане. Ще бягаме? Ама, споко, то гладна мечка хора. Няма да се биеш с нея. Гладна мечка хора не играе. Аз съм спрей. Тук няма много храна, тъй че. Спрей за кучета. Да. За мечки. Къде сме отново? Любимото място на моят приятел. И вече сме в Старият град. Надумкахме се с Макдоналдс. Ето. Дорога майка. Ето това съм аз. Това съм аз, нали? Да. Тази пиечка. Да ни спросиш още нещо. Сама си го купих. Да. Няма да кажа нещо този път. Да ти е сладко. Ето да ви покажем. В Германия е много често срещано е така да се оставят неща и да се пише, че са за взимане. В смисъл, повечето случаи са такива букучки някакви. Ама има книги. И да, намира са много учени работи. На улицата може да си намериш някакви шкафове. Примерно ние сме обзаведени почти само от улицата. Пак купували сме, ще има по-малко, отколкото сме се намерали преди. Да ви покажем всички пейки. Знаеш, че много я представя? Сега съм някаква баба, сядам си тук и си говоря с бабата е там. Да. На една пейка. Викате си една на друга. Втори, отново от колата. Взехме си кафенце, аз съм болна и си взех още 1 ден болничен. И утре също. 3 дена. И сега дойдохме на полянка преди
и чака да отиде на работа в Амазон. И сега да ще спим кафенцето и после аз ще си ходя при мама да ме гледка, а пък той ще се включва от работа. Yes. И така. Слънчева немска баня. С моята тигрица. С моими тигрицата. Мяу-мяу. И следите от кавото вчера. Впрочем, искам да видите. Значи това, тази цялата поляна е зад нас. Ние живеем там малко напреди, там където е този блок, там живеем ние. И сме малко болни. И ето това е поляната, която е зад нас. Да. И да. И това е нашето място. Ние идваме с колата и вечер тук да си гледаме небето. Само веднъж сега. Часът е 12. Оставихме нашето момиче в къщи и отидохме на работа. Ето да ви покажа гледката от моето работно място. Ето го и бушчето. И така ще се включим пак. Изгледай! Кого байс? Кого е? И така. В момента сме на 90 стоп. Остават ни още 70 и приключваме за днес. Ще сме на финала, хора. Още малко и сме готови. Слънцето залязва вече. И така. Браво. Дай, че ще изгаснем. Мъничко само. Караме. Значи днес сме вторник. До сега бях на училище, той ме взе. Изненада ме, че не е на работа. И вижте къде отиваме. И аз се изненадах Отиваме също. до Шпаркасе, Ето го. до банката, защото, погледнете. Защото абсолютно всичко тук са ми написали не Селена Иванова, ами са написали Селена... Как са написали? Селена Ванова, без И. Така че сега трябва отново да се И аз също трябва да си сменям адресната регистрация, така че имаме работа тук. Да. Hello again. Вижте кой си взе дюнерче. Кой ти взе Той взе дюнерче? дюнерче, но аз си взех дюнерче. Фалафел. Да, това не е дюнерче, това е питка с вътре с фалафел. Фалафел костенца сандвич. И турско ерянче. Вижте най-добрият приятел на Ицак. Това е Black Widow. Най-смъртоносният паяк на света. Да. Държи го 20 минути на ръката и си му говори. Колко съм... Чак пък 20, чак пък да говоря. Говори ми колко съм лоша. Да, иска да те убие нещо. I'm friends with the monster. Класика. Citroen. Нашето момиче ни застави. Но няма проблем, ние отново я дохванихме. И ето тук ще ви покажем предишния ни апартамент. Ето тук живеехме ние преди. И там горе ни беше кухнята де факто. И сега ще ви покажа нашето име. Тоест моето. Ето го. Но вече за жалост. Или за щастие не сме тук. И така. И да, и така приключваме този влог. И ще се видим следващия път с още по-интересен влог. От днеска. Да. Бяхме на мола до сега, купихме малко работки. Така, от първа нужда. И ще се видим в следващия влог. До после.